Какво се хилиш, бе? Щях да питам преди да почна клипа, знаеш коя е тази месечния. No idea, Как бе, въпреки преди че 3 дена ти казах? Пробай сега сич. забрави. Сега сигурно съм, че хората знаят в коментарите, че напишат преди да кажа. Invasion. Invasion! Добре, здравейте хора и добре дошли в Loot Crate. Лутен За крейтер. януаря, лутен кратен. Първо да започнем с няколко важни неща. Всеки път ме питате как да си го поръчам. Повтарям, в България не може да се го поръчате, ако сте в... Не доставят се още в България. Скоро ще ви дам един линк, който да попълните като сърве и ако напишат много хора от България, може ли да пуснат доставка. Но това ще е най-вероятно следващия лоткрейт, който правя. В този лоткрейт е за януари и още едно нещо да ви кажа, че те, които искат чужбина, да си поръчат. Долу в описанието има линк, където може да си поръчате, ако искате. Ако не ви се занимава, просто гледайте мой анбоксинг И и завиждайте. завиждайте. Може да е така, е смисъл. Аз Еми. съм един от малкото българи, който го прави това. Аз не знам поне друг българин, който да режем тук. What? Айде, ще го Добре. оправиш ли от коя страна Добре, този път се разбира се. отваря? Давай. Готово. Аз няма да гледам към вътре. Тениска Вътре. ли има пак, бе? А, не, струва се. Ай, стига. Коя е тази Окей, тениска? изглежда интересно. Уа, това е като сетта хиксове. О, тая гашна. Момент, хора! Както знаете, винаги се прави така. И до следващия лут крейт е с една тениска Ми във да, с една всичките тениска. клипове. Това май до сета хикс, аз ще видим в пишката винаги пише всичко. О, черна тенска, не ми бяха пращали. Още тенска към хубавата. Там между другото е много Да, с яко, защото летящи са чини. зелено. Летящи чини. Добре, дай ми личко следващата вин. Какво е? Следващото това е за януарския месец. Това... What? Това какво е? Не знам, това какво е първо. Това не го знам какво е, ма нещо жълто. А това е... А, това е от уния ден, че се лепват за лицето. А, това е от Alien vs Predator. Да. Чакай, Явно, чакай. за да можеш да си го закачиш на лицето. Някаква ножичка. Момент, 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 момент. А, така. О, я, бейби. О, я, бейби. Така, така, така. То не е така. Е, То как трябва да е? е на цялото ти лице. Ама аз искам да виждам все пак. Не, не ти трябва. А, Не ти помощ, трябва. хора. Ето го. А, иззади ме! Добре, следващ предмет. Давай, така Вече поне. сигурно се виждам. Кой ти? Кой ти е? Фенерче. X-Files! X-Files, пише на него. The Flashlight! А. Явно си имат някакво специално фенерче Финерче в ми досиетата даваха. Хикс. Аз не спомням да са имали финерче. И Как да аз не го помня. отворя? Чай да не си прецакам тук подложката, хора. А, не мога да отворя, хора. Его финерчето, не мога да отворя. Я вземете и го покажи на хората да го видят и отпре, защото те са го видяха май само за Аз докато се мъча да отворя, той финерче. Това много сладко личице. Щастливо и доволно е. Един вид като ти е на лицето, се едно се целувате. What? Тук сто се почувствах осквернен. Ще го изваря хора. Ще го... Опа! Ико? Свети ли? Батерийки ли няма? Не ми кажеш, няма батерии, трябва да Батарист му на ли е купя. фенерче? Флашлайт пише, че Ами, е. финерче има от Odyssey Hicks Еми The не, ще си X-Files. Resistant Shock Switch Ами... Included. Може би не Батерия... трябваше да късе в половината опаковка и тогава щяхме да разберем. Що не светваше? Нещо си е А, included. чакай, отваря се отзади, отваря се отзади. Кой има тука? Може би пишеше battery included, между А, другото. няма батерия. Трябва да намерим батерии да сложим хора. Две батерии, като гледам, те може са вътре друга някъде. Не. Обаче това изглежда, че ще е супер мощно, защото са светодиоди и са мега. Аз съм виждал с три светодиода колко са на светия, камо ли столкова много. Как пък няма слот батерийки, бе? Много странно. Добре, значи следващия път ще намеря батерийки и ще го видим какво е. Но като цяло финерче имам нужда. Даже на тя мога да го дам в тъмното, като се прибираш от работа. И от задницка цък, цък. X-Files! Пътенската е лайка, ще така извънземно, виж? Да, Ето, чакай, тениската е чакай. мощна. Извънземно. Добре, следващ предмет. Следващ предмет. Дай тук се вижда така надолу. Кой има тук да? Има ли не трябва да Ами гледаш това вече там? свършиха. Кой ти Не е? са свършили. Ааа, кой е това? Мултипас. Уинър. И тия си няма какво е това. Кой е това, Галя? What? Какво е това? Това е малко Alien Isolation, ле. Това е такова за документи. А, това са вади. Кой е това, хора? Може би трябва да прочетем. Ще го прочетем сега кое какво е. Тук се слава така, хоп.
Добре. Ами може би за куфарен това, не знам. Не, не за куфарен. Това е като бачо, е баш да се носиш на него също. Бачо. Да, да бе, това е за бачо, точно ли такова. Цък, цък, ме ще го прочетем. Какво става последното нещо? Последното нещо е... А, има батерия, еги батериите! Йей! Добре, Гана, давам ти да отвориш Space Invader-а, докато аз правя... Отваря го на камера обаче така. Колко сладко, чакай. Да, отвори Space Invader-а, не знам какво има вътре. Space Invader, не знаем какво има вътре. Аз ще слоя батериите на фенерчето тогава, да видим колко слон свети. Но... Какво е това? Това е... Нещо. Определено е нещо. Какво е зеленото нещо е? За какво служи? Там на опаковката не пише ли? Не, свети нещо, ама не го свети, знам. Скоро. Бъде, това що ме с 3 батерии, това не ти ли колко сумно свети той финерче? Той финерче, бъдете готови да го заслепи хора. Да ми това е Limited Edition, Mini Alien. Ага. Явно това е малко извънземно. Това нещо, което се държи на... Мекичко ли? Не. Не. Фигурка някаква. Глинг. Баш, това е една от първите игри, които съм играл. Е, пише, че не е играчка. This is not a toy. Ами, дай да видим книжката. Какво пише в нея? Ама там имаш още неща. Какво съм направил? Имам още неща, ли? Да. А, значка. Дали има special? This pin unlocks something epic. Made in China. Чакай, може да има код, който има специален такос, като таковаш. Ако таковаш. Loot pins. Много готин loot pin. Има един клик. Invasion. Виж, че loot pin-а за този месец е нов вид и много готин. Има плик ли? Този плик. О, плик? What? Кой ли има в този плик? И он да мини принц. Не знам какво е това. Това са такос. Това са като постери, само че така... The day, the earth stood still. Чува ли с книгата? Не. Ясно съм. Крайно време да прочетеш. И другото е... the war of the worlds. Те са много готини. Да. Те са за стената моя са лепнат. Вижте са готини смисъл. Като постери са точно. И са как в такова в картофени. В картофени. В картони не са ги дали. Супер е приятно. Ема, в картофени. Добре. Ще е приятно. Нещо явно. Чакай, това тук какво е? Това де падна? Това беше етикета. Кит робот. Кит робот е на той. На той. Добре. Е, добре, да видим сега кое какво е хора. Това е книжката за този месец. Изглежда интересно. Аз сега ще ви прочита. Така, ексклузив X-Files The Day Has Come t-shirt, да. От 10-та хикс и тениската. Както ви казах, е много готина нашата отгоре. Тениската ми хареса най-много, както винаги. Alien плюши, точно това дето е на главата, ви дедва такова. Следващото е Exclusive Space Invaders Vinyl Figure. Това е фигурка просто. Където да се поставите. Така, Innovating, we took a classic 2-dimensional shooter game and zap, reimagining a 3-dimensional vinyl figure. Това е за това да се го поставиш за кеф. Така, следващото е ексклюзив Fifth Element Prop Replica Multipass. От петия елемент Prop Replica-та, аз сега сетих где съм бил в филма. Другото е ексклюзив Invasion Mini Arts Prints. И какво друго има? Ексклюзив X-File Flashlight. И последното е Brand New Exclusive January Loot Pin. Да, в който може да има код. Но Unlock the Digital Download. Аха. Добре, ще го видя какъв е този Digital Download после. А сега искам да направя финерче тук за последното и може да покажеш на хората. Не, да покажеш на хората още един път какво. Аджеба точно са нещата всички ти. Докато аз съм мъчен да направя финерче. А, кутията може да видим. Фигурка, която не знаем откъде е. Space Invaders, бе. Какво е това, играли? Да, бе, как да не знам откъде е? Въй, чухте ли я, Галя? Никога не съм го чувала това. Space Invaders, майко мила, ще я покажа как може. Обиди сега милиони хора. Всичките хора на света са обидени, аз съм сигурен. Плюс. Фигурка. Минус. Минус, плюс. Добре ли? И сега? Сега ли? Ами сега. Сложна работа. Сложна работа и половина. Сега ще видим, далете. Овай! Ту-ду-ду-дум, ду-дум, ду-ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-дум, ду-ду-ду-ду-ду. Примерно. Свети супер силно, бай, давай. Да. Е, шок резистент. В смисъл, с тези батерия, колко много време ще издържи, бай, давай. Значи, може и за друго да ползвам батерии. Истината е някъде. За какво друго? За квадрокоптера.
Да, те са други бе, но не са големи. Истината е някъде там, хора. До следващия път, ако ви харесва епизод, трошите лайк бутон, аз бях Джоли. Чао, чао. Каза го тя, бе, каза го тя. Пинг, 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 пинг. Тя каза чао, чао, Галя, каза чао, чао, нали? Каза чао, чао, обаче забравяме да покажем кутията. Space Invaders, ето е играта, която Галя не знаеш, как мога да не знае. И така, като гледам тази кутия, не се сгубява на нищо, но аз ще я пробвам все пак. А, да покажа от предното, защото обещах от предното да покажа, че го сгубих. Сгубих го, хора. Доста усилия. От предното да ви покажа, че го сгубих само. Е, от предния, открит, сгубен е, е супер готин. Мега мощен. Да. И чао. Галя, не се там, стоп рекординг. Чао! Истината е някъде там. Стоп рекординг, там бутона, Галя. Не го намирам. Аре, бе, 5 бутона.